тази година, така че... И от официалната програма. Официалната програма, надявам се да бъде интересна. С нея ще затворим днешния цикъл от интервюирането към лично интегрирането на новите хора в организацията. И сега ще затворим този кръг, като погледнем какво можем да направим с нашата организация, за да работи по-добре с вече наетите хора, наетите екипи, как точно да организираме процеса на работа, така че да извлечем максимум полза с минимално усилие, което всеки нали се стреми. Така че хората да работят в нормална среда, да се чувстват щастливи, да не напускат, че да не се налага да ги уволняваме и такива едни неща. Тези, които не са чули, работя като Agile Coach в момента. Тази позиция все още е навлизаща на пазара, няма много такива, но те първа има бум, както колежката Люси каза. Много фирми са се ориентирали в момента към Agile, методологиите. Чух колегите да казват Scrum, Kanban, Lean. Това са се непознати в момента много хора, непонятни термини, не са много наясно какво точно означават, какво означава Scrum, какво означава Kanban, какво означава Agile. Тази лекция не е насочена към това, т.е. ако някой има такива въпроси, ще му отговоря. Лекцията е насочена към менеджери, се предполага, че повечето от вас имат поне някакви основни познания на тези тематики, но ако има някакви неща, ще разясним. За какво ще си говорим? Ще си говорим за продуктивити и креативити, т.е. как да направим нашите хора по-продуктивни и по-креативни, тъй като изключително съм залегнал за нашия тип работа, а именно менталният тип работа, умствената работа, а не нещата, които ще залегнат в нашата тема, не са свързани за всякакъв тип работа, не са приложими за всякакъв тип работа, но основно за научния труд. Ще си говоря за мотивация, което доста хора изявиха желание да дискутираме тази тема, как да мотивираме служителите си. Ще си говоря за alignment и autonomy и дали това се противопоставящи с понятия или не. Ще си говорим за trust, control, за mistakes, overtime и multitasking. И ще започнем с въпрос към вас. Окей, вие имате някаква фирма, работите в фирма, искате да, да направите максимум продуктивност, имате кратки срокове, имате ограничен брой ресурси, имате много на работа да свършите за малко време и ако се провалите, това означава край, света рухва, уволняват ви, утре фирмата приключва мача. И това е въпрос към вас. Какво според вас е продуктивити? Какво означава продуктивност? Някакъв кран. Да изкарваш продукт в съответната софтуер. Извинявай, не чух. Да изкарваш продукт в софтуер. Да изкарваш продукт в софтуер. Това е по-скоро следствие от продуктивността. Точно продуктивността е да можеш да изкарваш продукт. Добре. Тоест да свършим някаква работа. Някаква работа за определено време. Добре. Аз го разбирам като така да свършиш работа, но работа по същество, нали да видиш някакъв резултат от нея. Видимо, да. Добре. Продукт. Извадил съм термин за продуктивност и тя е, въобще ли може да се изрази с тази формула, плюс работа, която се свършва, минус работа, която е необходима да се фиксват дефекти, това също е продуктивност, да фиксват дефекти е работа, продуктивност, минус работа, която е необходима да бъде свършена, за да се поправят грешки в дизайн решения, грешки в архитектура. Bottom line, това, което искам да кажа, е, че продуктивността може да бъде отрицателна. Въпреки че много хора аз казаха, че това означава да свършим работа в срокове, може да свършим много отрицателна работа за някакви срокове. И един мой колега, който се казва Хенри Книбек, който е Agile Coach в компанията Spotify, дефинира една формула, сега очаквам всички да си едвайте и галки да пишете, формула за продуктивност, как да я изразим по някакъв начин математически. И продуктивността е равна на ефорт, т.е. трябва да работим, трябва да свършим, трябва да положим някакви усилия, умножено по компетенцията, т.е. трябва все пак и да имаме някакви знания, не само да работим, и по околната среда, т.е. дали имаме необходимите ресурси, за да
си свършим работа, необходими, знаете какво. Има и това е. Достатъчно е това. Дълго? Няма. Някакъв интеграл нещо. Това достатъчно е, това ли е противност? Аз за това давам да има дълго нещо друго. Ще ви дам бонус точки. Спомена го първо. Нещо мотивация. Когато човек се чувства окей. Мотивация. На квадрат. Мотивация на квадрат. Оказва се, но бизнес е научил, хората, които са работили в тази насока, са установили, че колкото и ефорт да полага един човек, колкото и да е умен и компетентен, каквато и да му работата среда, т.е. да му осигурите максимално най-якия офис, най-яките машини, най-яките каквито искате артефакти, с които да работи, ако този човек не е мотивиран, неговата продуктивност няма да бъде висока. И затова е на квадрат. Т.е. мотивацията е най-важното нещо, за да постигне по-ефективна, по-голяма продуктивност. Какво е мотивацията? Съгласни ли сте с тази картинка? Не, може да няма пачка изобщо. Какво мислите с тази картинка? И то може да не е върху нея. Не е съвсем невярна, но не е цялата истина. Много менеджери, понеже лекцията е насочена за менеджери, хора, като имат отговорност да управляват екипи, управляват фирми, си мислят, че мотивацията е обещанието или даването на чисто финансови облаги, било то във формата на ваучери, пари, допълнително здравно осигуряване и така, както се казва, пакет от социални осигуровки, услуги и прочие, което всъщност... Соли? Не е вярно. И това не е вярно в сферата на нашата сфера, в сферата на научния труд. Хората все не се мотивират от това колко пари получават, колкото да изглежда странно и да ви звучи странно. Познавам много хора, които си стоят в техните компании на значително по-ниски заплати, колкото знаят, че могат да получават на други места и не ги напускат, защото не намират смисъл в това. Защото мотивацията не е само средства в тенекийски знаци, а е нещо съвсем различно. И хора помни от мен, са направили изследвания и са разбрали, че мотивацията, основната мотивация, т.е. не казвам, че хората, че ще работят без пари, това е, нали, out of discussion, но за да можем наистина да мотивираме нашите служители, трябва да разбираме тяхната психология, именно психологията на научния труд. А психологията на научния труд е това, че един човек е мотивиран изключително много, когато са му осигурени три неща. Първото е цел. Човекът, който прави нещо, трябва да има цел в това, което прави. Той не е, в научния труд хората не са бояджи, т.е. правят някаква дейност, която не носи за тях някакво велю. Хората, които работят в научния труд, обикновено виждат резултата от своята работа и тях и на това им носи удоволствие, удовлетвореност. Второто нещо е автономност. Т.е. да им могат нашите служители да взимат сами решения, тяхната дума да бъде чута и да могат да се чувстват полезни по този начин. Т.е. не трябва да ограничаваме служителите си, да им казваме ти ще правиш това, ти ще правиш това. А по-скоро автономност. И накрая третото, също много важно е усъвършенстване. Ние сме хора в научен труд, винаги гледаме да научаваме нови неща, хората са любопитни. Постоянно, ето организираме конференции като тази, хората искат да научават нови неща, жадни са знани. Защо? Защото искат да станат по-добри от това, които са били вчера. И трябва да им се осигури това, тези три неща. Зеленото е автономност, понеже тя е основна тема в средата на нашата презентация. И много хора, менеджери, си мислят, че автономността, т.е. да дадем правото на някой служител да бъде самостоятелен, е контравърс или противоположност на това да го управляваме, т.е. да го насочваме какво точно да правим. И виждаме тази картинка, че менеджерите си мислят, нали, че автономност и алайнмент или насочване е една права и да видим сега къде точно ще попаднем на тази граница, която повече насам е повече насам. Но отново колегата Хендрик Найбек казва, че това е грешно противопоставяне и го показва лесно с една графика. Тоест той казва така. Според него
автономността и алайнмента не са противоположни точки на една права, а по-скоро координатна система, където едната права е за алайнмент, другата права е за автономност. И както повечето от вас най-вероятно се усещат, когато има една такава графика, има един хубав ъгъл и три лоши ъгъли. Да започнем с първия ъгъл. Какво се случва, когато имаме нисък контрол, т.е. не контролираме много нашите служители, но ние им даваме автономност? Какво се случва с нашата организация? Тогава хората отиват на работа, нямат представа защо отиват на работа, никаква цел нямат, понеже не им се дава право на мнение. Съответно, понеже няма кой да ги контролира, те просто идват да си вземат заплати и си тръгват, гледат кога ще свърши работа, не си тръгват. Нещастни са, менеджерите обикновено гледат да ги микроменеджерат и няма никаква култура. Тоест, това е един лош ъгъл. Какво става, ако имаме висок алайнмент, т.е. менеджерите гледат да направляват своите служители еднолично, но не им дават автономност? Тогава, да кажем, че имаме следната ситуация. Идва менеджера при екипа си и казва: искаме да пресечем реката. И им казва: постройте ми мост. Това е малко по-добри ъгъл, понеже ако сравним с първия. Идва менеджера, казва: искаме да пресечем реката, и им дава решението на готово. Тоест, отново тези хора нямат право на мнение, който им казва, шефът, това ще правят. По-добре е отдолу ние, защото все пак хората имат една цел, да свършат една цел, да построят мост. Но не знаят защо точно трябва да е точно мостърлен или не друго. Някой друг е взел решението на тях. Имаме диктатура, не просто казвам. Какво става, когато имаме висок алаймент и висока автономност? Същата ситуация. Идва шефът и казва на екипа: искам да пресека реката. Ако вие работите в такава фирма и дойде менеджера и ви каже: искам да пресека реката, и какво ще кажете? Дай да направим мост. Или лодка. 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 Сал. Тунел под реката. Пресечи реката. Точно така. Да запутай да пресечеш. Шефът казва: искаме да пресечем реката. Това е алаймент, висок алаймент. Казва каква е целта на целия екип. Но им казва: вие решете как. Аз няма да съм този, който да взема решението. Вие вземете това решение сами. Самостоятелно като екип. И си тръгва за заедно. Тогава хората са щастливи. Защо? Защото тяхната дума има значение, защото най-вероятно те ще вземат много по-добро решение от това, което им казва шефа, ще измислят по-различни и по-интересни решения. Тоест, когато говоря за продуктивност, имам предвид и креативност, тъй като тези две понятия са приблизително сходни, когато става дума за умствен труд. Те стават по-креативни, те са стимулирани да измислят решението сами. И съответно те знаят и целта на това тяхно решение. В тези други случаи те нямат представа защо точно трябва да се прави мост или защо трябва да пресечем реката така. Имаме една иновативна среда, иновативност и колаборативност. Тоест, докато другите два случая човечета може да работят заедно, може и да не работят заедно, не е ясно. Тук те работят заедно общо, събират се, обсъждат идеи за решаването на конкретна цел. И последната част от графиката, имаме супер висока автономност и менеджера, шапка на тояга, изобщо не го интересува какво правят хора, даваме свобода да правят всичко. Това е обикновено случай в стартъп компаниите, това се наблюдава. Повече стартъп компании са чували, че хората не трябва да ги микроменажираш и им даваш абсолютно пълна свобода да правят каквото искат. И те точно това правят, те правят абсолютно каквото искат, не следват обща цел и съответно се получава една хаотична среда. И идва шефа един ден и си мисли: абе, мисля си, че някой ще работи на проблема с реката, ама не е ясно, работи ли някой, не работи. В горния десен ъгъл виждаме, че имаме една добра приравненост между двете координации на автономността и алайнмента. И от тук какво следва? Тук следва един много интересен феномен, който повечето менеджери не могат да проумеят. А то е, че вярването, даването на служителите си повече тръст, повече автономност, те постигат по-голям контрол върху това какво ще бъде накрая като резултат. Тоест,
You've in fact you get control through trust. Получаваш контрол чрез доверие. Точно така. Когато ги уверяваме слушателите, ние реално имаме повече контрол. Тоест, извода е, че по-големия контрол не е противоположност на по-голяма автономност. А това извинявай, пред това зависи колко човек са в екип. Абсолютно не. Абсолютно не зависи от това какви са хора. Дали са умни, т.е. дали са... Това май зависи. Сега... Сега му дадам скоба, нали? Това е все пак следваща лекция. Не ли сме хората? Минали сме интервю процеса. Ние знаем, че тези хора са къде и могат да работят. Ближни сме ги, не ли? Са някакви рано горе от улицата. Те са интегрирани правилно в нашата компания. Т.е. знаят процесите, знаят се помежду си как да работят заедно. Това е момента, в който вече имаме изградени екипи от способни хора. Това е първият въпрос. Тоест не е необходимо. Способни и със опит. Или не? Те реално може и да няма тази. Ако никой няма представя да се строи мост или там лодка и тръгна да строят лодка, т.е. да пишем джуниори, мога да се отдавим всички средата на реката. Във всеки един от тези случаи менеджерът не е този, който прави нещо. Той просто иде и казва каква е задачата. Т.е. в този случай отново тези хора са същите. Те са или само джуниори, или с месеца джуниори и така нататък. Т.е. каква ти е гаранцията и тук, дали ще мога да направя нещо. По формулата компетенс е един и същ. Те не са ни се контролират. Ами да, ама ако аз знам как се строи лодка или мост, т.е. окей, не знам как се строи лодка, но знам как се строи мост. Те не знаят нито как се строи лодка, нито как се строи мост. Т.е. окей, моето решение може да не е толкова, да ни дава толкова голяма свобода, но ще оцелем. А колко са екипите, в които има само джуниор хора и няма нито един синьор, който да ги води? Ама тогава пак имаме водене. Тоест... Абсолютно, в смисъл всеки изразява мнението си в даден момент. Просто избират най-подходящото решение, което могат да изпълнят като екип заедно. Точно това е, че в този случай, първо тези човечета може да бъдат отделни екипи, дори може да мислите като екип 1, екип 2, екип 3, екип 4. В скиот среда. Може да ги мислите като човек едно, човек две, три, човек три, човек четири. Между другото имаш си Лазарче. Знам, но така е окей. И тук няма проблем този да е QA, този да е дизайнер, този да е еди къв си, този е еди къв си. Тоест те, когато се седнат заедно на маса, ще обсъдят проблема и той ще излезе като решение по някакъв начин. Може тим лид, ако има такъв тим лид в компания, да каже, бе хора, според мен може да построим мост, така нататък. А друго, което е много важно, е, че не трябва да подценявате хората спрямо това, колко им е опита, с какво са работили, с какво не са работили. Понеже те може да са чували, че съществува нещо като лодка. И може само това да е достатъчно. Да каже някой, абе чувал съм, че някой прави лодки и ходят по море. Някой по-синьор от тях може да каже, бе да го проверим. Да провери, да каже, да, верно, нека да пробвам. Или да каже, да, но лодката не е надежна, защото е такова. Както се казва, професионалистите са построили Титаника, пък аматьори са построили нови вече. Какво шанса след два месеца менеджер да отиде и да ги види още в тази стая, да се чуят дали ще строят лодка или ще строят мост? Е, тогава вече си в ООО Лайман, ако отидеш след един месец. Вие в момента тръгнахте в конкретиката, например, в смисъл, там може да идва шефа и да казва, направете ми мост, т.е. цяло проект. Или да каже, направете така, че юзера да се логне. Тоест, малка задачка. Разбирате ли разликата? Тоест, тук става дума да се дава доверие на екипа, че той може да свърши работа по най-добрия начин, защото реално погледнато, ти да си най-добрият менеджер, защото си бил при това 30 години програмист и си бил преподавател в университет, и си най-великият програмист на света, дори бил Гиеза си, накрая тези хора ще построят нещото, няма да си ти. И това е основно движещо нещо в Agile. Компетентността за правенето на нещо е основно в този, който го прави. Този, който го прави, ще знае най-добре как се прави това, което прави. Може да го прави. Може само въпрос. Не е ли възможно намаляването на контрола все пак да отслаби чувството за отговорност? Тоест, като е по-малко контрола, хората просто се отпускат и не стават с време. Тръста е висок. Да, не, те няма си имат контрол. Това е да им остава контролирана автономност. Да, така е си. Тук не пише контрол, тук пише алайнмент. Имаш шефа, май в сянка едва ли. Тук пише алайнмент. Алайнмент означава, че хората да бъдат насочени в конкретна цел на компанията.
е да разбират целта на към която съм случая. Не просто вие сте супер велики, аз го оставам да правите който искам и си заносите, те няма представа какво пак. Естествено, че няма да правят нищо. Тогава ще влежа в този квадрат. Да. Когато вземат решение, те се очакват пак да го представят на шеф, който трябва да каже да, направете го или не, не го правете. Не. Защо? Защото те... Тогава къде е контрола тук? Не трябва да е дом такъв. Значи, че щом сигналят тия хора, означава, че те са способни професионалисти. Те могат да свършат работа. Аз мисля, че тази картинка и там, където подредената част, всъщност шефа, менеджера, той не е извън екипа, той е част от екипа. Те заедно обсъждат, че тук е лодка и нещо си. Той тук е бил момент с менопласията, когато той казва хора, аз знам да стоя лодка, вие какво знаете, и се получава дискусия. И най-накрая стига до решението, че стоя лодка, защото не е един човек. Възможно да стигнем до този момент, да. В случая менеджера може изобщо да не знае как да се направи, как да пресече лост. В смисъл, той може да не е дори бил някога девелопер. Може просто има клиент, който казва, бе, моля ви се, направите ми средство, с което да мина реката. И той отива при своите отдел и казва, хора, измислете ми средство, което да мине реката. Той не знае решението. И не е необходимо да го знае, понеже не е хората, които трябва да го знаят. Това е нещо, което е малко. Може би манто. Плюс това най-ценният импект идва от хората, които са на продъкшън лайнер, ще всеки не са борни с това нещо. Най-вероятно знаят много начини да минат ръката, въпросът е кой ще пише. Пак се опитвам, пак ще се повторя, защото е много важно. Което казвам е, че хората, които правят, които работят по този проект, какъвто и да е някакъв проект, хората, които го правят day to day, всеки ден, те работят само от него, те са най-способните хора да направят този проект. Не е шефа, който веднъж на месец ще им казва, напрети мери какво си, напрети мери какво си. Той не познава цялата картина на самата, разработка. А за разликата между горната и долната техника е между горния и долния ред. Значи на горния ред имаш целта на компанията, която си казвам на хората, които работят в компанията, но на долния ред хората не знаят целта на компанията или проекта. Тази дишката е там на долния ред. И става въпрос, както е написано там за alignment. Но някак да работим за това, значи да работим. Само една скоба. Може ли се дължи значението? Да. Затова е написано alignment, а не контрол, както много от вас колеги го приемачиха. Alignment, т.е. посочване на целта, а не контролиране как ходиш до целта. Точно така. А реално responsibility, кой го взема? Пак ще... Здравейки. Тук все пак е добър корн. Не е толкова лош. Просто тук е по-добър. Там е военната организация. Да. Тук е корна, който ни хареса горе. Тоест тук можем да свършим, можем да не получим мост. Но, ако искаме креативност, съжалявам, няма да стане. Колкото да си менеджер, да си Стив Джобс, дори съжалявам най-вероятно, когато имаш 10 човека различни, те ще бъдат по-креативни от тебе. И това мога да го илюстрирам в наистина работеща среда, в реален пример от живота на всеки един от нас. Нека да направим един анализ на кръстовищата с светофари, контролират с светофари. Да? Може ли да направя проекция? Няма го гениалния вариант на кръстовище с светофари. Кръстовище с светофари. Добре. За... Тук искам да направя, нали? Да. Така че... Не, защото е типичен най-лош пример. Да, това става дума в Турция, които не спазват тук. Правилно, това е нека скоба, която не трябва да правя. Нека да направя така скоба, защото ще загубим. Да, точно. Да направим анализ груп. Аз не съм на структурен инженер, пътен. Между кръстовища и кръгови движения. Тук имаме централизиран контрол. Тук светофара определя кой минава, кой не минава. Тук имаме абсолютно доверие на шофьорите. Няма абсолютно никакъв контрол кой кога да мине, кой кога няма да мине. Имаш някакви основни правила. Имаш някакви основни правила. Има правила, които са основни, но тук е светофар, който ще ти каже кога ти ще минеш. А тук няма никакво да ти каже кога ти ще минеш. Знаеш, че трябва да изчакаш при умели кой си. Но ако примерно да кажем, сега не минават коли от тук, а ти си сама и си хвърлят свет червено, няма да минеш. Докато... И, нали, това са... Така, какво е
все пак да направим, нали, съпоставка. Тук е една контролирана система, тук е една абсолютно тръст система. Вярваме, че хората ще искат да преминат, нали, кръговото, без да умрат. Това е общо взето целта. Абсолютно целта на всяко едно преминаване на кръстовище, кръгово или не, е целта да не умреш. Факт. И какво се случва? При трафик сигналите имаме 30, т.е. трафик, който ме се отваря, имаме 32 точки на конфликт. Не знам точно какво означава това, но най-вероятно означава 32 начина, по които мога да умреш. А пък при кръговите имаме само 8 точки на конфликт. И получаваме по-бърз флоу, т.е. по-бързо преминават колите по този начин. Статистиката показва, че катастрофи, най-много инциденти, трафик инциденти се случват на кръстовища, а не на кръгови. Защото системата работи на базата на доверие. Довярвам на другия водач, че няма са блъсне в мен. Това по едно време се казваше колелото на късмета. Така, това е полуката от цялата работа до тук. Ние трябва да вярваме на хората, че те искат да направят най-доброто за компанията си. Ние трябва да им има доверието. Ние трябва да вярваме, че това нещо е така. Този човек, който е кандидатствал при нас на работа, най-вероятно му е харесва, освен заплатата. И самия проект, който ще работи. Най-вероятно му харесва екипа, в който ще работи. Най-вероятно му харесва и компанията, която работи и така нататък. И това е self-fulfilling function. И за какво трябва да направят, т.е. какво трябва да направим ние, менеджерите, за да съпортваме и вярваме на нашите хора. Трябва да им дадем автономност, трябва да им осигурим транспаранс, т.е. трябва да им осигурим бекграунд на нещата, които правят. Защо правят едно, а не друго? Трябва да знаят смисъла на това. Прежде сме в среда, в която използваме интелекта си и не правим просто системни повтарящи се действия безмозъчно. Ние искаме да разбираме защо правим нещо. И трябва да получаваме фидбек от тях максимално бързо. Защо казваме, че трябва да вярваме на нашите хора? Това е удебелено. Вярно е, че съществуват хора, които няма да правят най-доброто за нашата компания. Просто е факт. Има хора, които ще бъдат кофти. Няма да правят най-доброто, което могат да направят за нашата компания. Но тези хора трябва да се смятат за ексепшъни и да се смятат и да се, т.е. изключения, и трябва да се считат като изключения, не като правило. Т.е. ние продължаваме да работим за нормалната ситуация, в която хората искат да правят най-доброто за компанията, и считаме хората, които не искат, за изключения от правилото. Аналогичен пример мога ви дам, който се сетих малко по-рано днес. Имаме система за образование, хората, ходят на училище, ходят на университет, намират се работа, нали, закони. И това работи за много голяма част от хората. Но някои хора отиват в затвора, пъщат се, искат са програмисти. QA, няма значение. За тях очевидно не работи, но държавата и хората не са решили, окей, имаме престъпници, айде да махнем тази система, ще не работи. Тук е абсолютно аналогично. Да, после е exception handling. Какво трябва да направят менеджерите? Да спрат да микроменеджират хората, а да станат servant leaders. С други думи, да се опитват да помогнат на своите хора да работят по-добре. Тоест не трябва да идваме при нашите подчинени, да им казваме ти какво правиш, ти какво правиш, ти какво правиш, ти какво правиш. Аз ще ги питаме какво мога да направя за теб, като фирма, като компания, за да работиш ти по-добре, за да се чувстваш по-добре. Има огромна разлика, не? Връщаме се към... Тоест, естественото положение на това, на лидерите, е това, че ще се случват грешки. Трябва да приемем психологията на човека, че човека греши, правят грешки хората, не са перфектни и това нещо трябва да се знае и да се приеме, че ще се случват грешки. Тук е ясно, не? Но какво трябва да... Не трябва в никакъв случай да наказваме хората, които правят грешки. Това е основен негативен фактор за мотивацията на човека. Той бъде наказан, какво ще се случи? Какво ще се случи, ако човек сбърка и след това бъде наказан за това, че сбърка?
Не значение какво? Ще внимавам много да не сбърка втори път. Да не го хвана. Ще ги има отговорност. И съответно няма да иска да експериментира. Сега ще го каза най-добре. Ако наказваме хората за това, че правят грешки, те няма да спрат да правят грешки, понеже са хора. И следващия път просто ще скрият тази грешка. Това по никакъв начин няма да помогне на компанията. Абсолютно по никакъв начин. Да не открие, че има някъде грешка. Тази грешка, всички сте QA тук повече от мене, знаете, че може да струва много скъпо на компанията. Затова съществува позиция като QA изобщо. За да се открият грешките максимално рано, така че да не отидат при крайния клиент и така нататък. Тоест, ние трябва да се насочим върху това как да се възстановим от грешката, т.е. да хванем грешката максимално рано и да се научим от нея. Ще ви дам пример. Тук има един цитат на ето красавец, Даниел Ек, който е между CEO на Spotify компанията. Spotify компанията, която повече да са чували и е много вдъхновяваща от гледна точка на Agile, понеже са компания, която е родена с Agile. Т.е. не е компания, която те първа ще внедрява Agile, ами те са родили с Agile. Това са много готини. Съответно, какво казва Дани Лек, ние се опитваме да направим повече грешки по-бързо от всеки друг. Защо го е казва? Това го казва много-много често. Защото те наистина го мислят. И искат да се научат, правяки повече грешки по-бързо от другите, ще се научат себе си по-бързо от другите, ще научават повече нови неща по-бързо от другите. Като грешка, не става дума само програмна грешка или кей грешка, а може да бъде грешка в продукта. Да направим някакъв фичър, да не го направим. Да го направим да видим какво ще стане. Може да е хубав, може да не е хубав. И ще се научи по-бързо. Ако само смятаме на някакви неща. Те какво също имат, не съм го изкарал като картинка, но го видях вчера. Имат си собствена дъска, на която всеки, който направи някаква грешка, няма значение каква. Имат си собствен форум между другото. Отиват гордо и закачат бележка как днеска преебах системата. Това е абсолютно валиден цитат от преведен от Spotify. От Spotify. Но освен, че гордо нали, написват това нещо, отдолу пишат какво научих след това. Така че затова е задължително всеки път, когато някой сгафи нещо, да напише отдолу какво е научил след това. Fail fast, learn fast, improve fast. Може да... Бележка по предишния съвет. Тук, да. Това много зависи от областта, в която действа научния работник, както ти го казвам. Защото ако действа в областта на авиацията или в областта на големи финансови транзакции или в областта на медицината, fail fast и failure recovery понякога е последното нещо, което ще направи живота. Или клиента му, или той самия. Аз се съмнявам, че когато са разработвали самолети, директно са ги дали на крайните хора да летят. Да, затова ми е бележка, защото много зависи от бизнес областта, който IT-то... Не зависи толкова. Аз също съм съгласен, защото имам някакво наблюдение в PSF, той може да каже по-добре. Ама при тях за около... Сори за лепната. За около 10 минути може да изгубиш страшно много пари. Ама тия 10 минути след това могат да станат на 10 секунди. Да, могат, ама... И ако не знаеш, че се случва... След първите 10 минути този твой клиент е фалирал и повече не може да бъде клиент твой и дори да иска. Затова е бележката. Защото това не е универсален принцип, това богат въпрос. Абсолютно универсален принцип. Абсолютно универсален принцип. Ако не, просто грешките не могат да бъдат спрени. Това се опитвам да обясня. Грешките ще се случат и по-добре се случат по-рано, колкото по-късно. Така, и да знаеш за тях. Препоръката ми е... Препоръката ми е преди fail recovery да има fail prevention. Защото ако отидем в реалния живот вместо виртуалния живот на IT-то, ако... Кое е по-добре? Да се вакцинираш детето срещу морбили, или то да се разболее, да очакваш да оздравее и после да се разболее. Сега тук мисля, че малко може би... Само да се опитам да отговоря на въпроса. Значи може би аз не съм обяснил правилно. Те не се опитват да направят грешка, като съм насочен. Тоест, те не отиват с идеята на работа, днеска ще скапя системата. А това просто случва в следствие на следването на начините, по които да не се случва до грешка, но в някакъв момент се случва до грешка. Това е идеята. Да. Бележката ми е към начина на изказ.
на идеята. Добре. Point take. Просто не съм съгласен с идеята. Добре. Да, има ли? Преже, приключвам с тази част, презентацията се за Naked Mysteries. Да се върне на продуктивността. Овертайм. Много от вас предполагам, мисля, че Люси беше споменала предната лекция за това, че има служител, който е ходил да работи по 12 часа на седмица, на ден и така нататък, много работа и така нататък. Истината е, че бизнеса се опитва да намери начин да подобри продуктивността и прави експерименти от много години. Ранните 1900 години, може и по-рано преди това. Тоест има lessons learned от бизнеса, които можем да приемем директно, без да се налага да пробваме дали това е вярно или не. С други думи, овертайма е лошо нещо от гледна точка на научните факти. А те следват това, че хората, които нормалната работна седмица в умствената дейност е между 35 и 40 часа. Това е научно доказано. Проведени са множество експерименти. Нормалната седмица работна е до 40 часа. Ако се опитаме да работим повече от това, да правим овертайм, имаме лек буст в началото, т.е. в началото имаме продуктивност, която наистина отразява. Виждаме, че ставаме по-продуктивни, но автоматично, малко по-късно, много малко по-късно, виждаме рязък спад. И този спад може да бъде унагледен с тази картинка. И виждаме как, че ако поддържаме само 40 часа работна седмица по този начин, имаме едно добро темпо, хората са щастливи, работят си. И това е продуктивността им. А в момента, в който почва да правят овертайм, идва една така точка на пречупване, в която те рязко и 30 часа идват на работа на ден, продуктивността им спада жестоко. Има ли решение при случай, в който има хора, които живеят за овертайм? Има хора. Не са принудени. Точно знам за какво казваш. Да. Има хора, които вярват, че те са по-продуктивни, като работят повече. Това просто не е вярно. Те се лъжат. Това е това, че по-почитно да правят по-въртайно. Изпаден по-продуктивността. Да, и предпочита знам, но това води до ниска продуктивност. Те просто не го знаят, не го осъзнават. Добре, но то е окей. Да. Примерно, че е така. Тъй. Как ще го пребориш? И то всъщата бойка, ако ти искаш да си пуснеш главата, както обидя да не си я блъскаш. Ами, първо ще си гледам ти обясня, нали, че това не е добре за теб. И другото, което бих посъветвал този човек е да вкара някакви метрики. Тоест, окей, сравни горе-долу по някакъв начин, дали ще е с story points или някакъв друг вид estimation на таскове, които правиш. Следвай се велоситето. 2 седмици или 3 седмици, 4 седмици по еди колко часове на седмица. Следващите 2-3 седмици по еди колко часове на седмица. И тогава тази графика трябва да излезе. И той сам да го стигне някак, той не ти повярва. Но той може да ти кажем и гледай се работа. А добре, ти си използвал тук 40 часа на седмица. Да. Тоест, добре да, сега нали с тези известни слово движения, тип в рамци сега ще работим 30-35 часа на седмица, това прави ли хората по-продуктивни? Тоест, нали, ако се въведе 4 дневна седмица и пък... 4, да. Точно, мислех, че имам този слайд, но го нямам. Можете да правите експерименти с 40 часовата работна седмица. Може да правите 4 дни по 10 часа. Може да правите 6 дни по колко там са правят час. И можете да видите, между другото, това е супер валидно, в какъв рейндж, как си разпределите часовете на седмицата, да видите продуктивността и как ще се промени. И тук е въпросът, да. Беше фирмата, която ще позволи да работиш 4 дни, 40 часа, а не 5 дни. Значи тази лекция е насочена към менеджер. Не е насочена към девелопери, които или QA, които няма да вземат решението. Тоест, тези менеджери, които искат да бъдат agile менеджери, сами трябва да поискат това нещо, да пробват това нещо. Добре, и тук идва момента с кофти шефовете, които казват, да ме интересува 5 дни.
Абсолютно са валидни. Пример, който те признава как да накажеш някой, който прави овертайм целенасочено да не го прави. Ми просто сменяш шефа. Мисъл, по същия начин можеш да питаш и как да накарам някой да ползва Agile вместо Water. Ако той винаги работи по Water, кой не знае какво Agile, ще каже, не искам това. Мисъл, колко и деца, колко 10 вира в даден си, някой човек, като ми иска да направи нещо, не мога да накара да направи. Тоест той на Agile пак ще работи по Water, по модел. Което се случва между другото, ми да ви кажа, не съм видял компания, в която не се случва. Понеже различна ми компания работи точно с това. Spotify, защото Big Fan, наистина Big Fan, зверце го казвам. Там момента е много тънък, защото е много скеп. Начало точно започва да работят ми имата по. И момента е точно може би точно и Agile. Не разбирам, какво искаш кажеш ми имата по. Искам да ти кажа, че човек, който работи по Waterfall и да му кажеш днес какво че има Agile и тъна, той пак си работи на мини Waterfall. Реално всеки спринт е умален Waterfall. Да, но не е нужно да си чакаш requirement-ите до последни фази, ти може да си пишеш тестове на ниво requirement. Тя си го работа колкото е най-гадния и чакай до последни. Да, но тогава той няма да е Agile. Нали? Там той само ще си мисли, че е Agile, но няма да е Agile. Точно това казваме. В такъв случай, какво трябва да направи такъв менеджер, трябва да снеме Agile Coach, който да провери, вие Agile истина си е Agile. Това няма друго решение. Да. Само да попитам за часовете. Ти спомена там, че дори хората да работят по повече от да правят овъртайм, те на практика правят повече грешки и накрая не са то по-продуктивни. Точно. Това важи ли и за хората, които, нека ги кръстим работохолици, той живее за работата, работата му удоволствие, той се прибира вкъщи, няма какво да прави и почва да работи. Абсолютно важи. Защото това е човешкият мозък, разбирате. Човешкият мозък има определен капацитет. Колкото да не се иска да можем да летим, колкото да скачаме от петия етаж, няма смисъл. Колкото и да искаме, колкото и всеки ден да скачам от примерно 3 метра височина да се случва да летя всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, няма да се случва да летя. Просто има една бариера, която не може да бъде примерно. Значи това анимационно филмче за мишката, която така е станала отвъдят, не е реално. Нямам представа за колко говориш, но най-вероятно не. И смея съм да може би в това, което любимо се опиташе да зададе тя 20, но как така се го измерим, че трябва да е 40? Разбираш? Искам да... В смисъл, ето сега, примерно, аз с моята фирма и днес ще кажа, от другата седмица пичваш обаче до 35 часа. Това може ли да каже, че ще ми се увеличи производителността? Вижте, това, което съм много градил. Това нещо е следствие на много, много учени хора в Харвард и всякакви университети, които са провеждали множество експерименти. По същия начин часовете в училище са 40 минути или 45 на време. 40 минути са сега. Защо са 40 минути, а не 2 часа или 1 час? Защото е установено от хора, че човешкият мозък може да се концентрира върху една задача, върху нещо 40 минути. Да. Трендът в момента е да е 40 часа. На предишния слайд, нали, първата точка, че всъщност ако е по-малко от 40 часа, пак е проблем. Точно така. Не, въпросът е не, че е проблем, просто продуктивността за седмици. Не си ти си менеджер на фирма, имаш 5 човека, искаш да изкопчеш максимум от тях, така че те да не те напуснат и да се чувстват добре. Е така. Те ако работят по 1 час, те ще бъдат супер продуктивни, но за 1 час. И ти седмично ще получиш малко часове продуктивност. Да, то не е ясно дали ще са супер продуктивни, защото ако дълът се направят кафето, ще мине един час и ще се тръгнат. Добре, не се опитай да хващаш на точните примери. Да, става дума, че... Тоест на 8 часа, за това, когато продуктивно работят 5 до 6 часа, дори 6 часа е много. Така че може би някъде там е баланс. 35 е за ноличва. 35 часа. Просто тази картинка не е на копи-пейст. Но за ноличва е 35 часа. Но отново е индивидуалност. Някои хора са малко по-умни или по-продуктивни от други. Има хора, които за 2 часа правят продуктивност, колкото друг за 5. Има и човешки фактор. Това е някаква генерализация, са общата картинка на това. Може да има някой супер връх гений, който нали, може да работи денонощно без да спи, без да еде, без нищо да прави. Не, не може. И същевременно поддържа максимум продуктивност и дори му расте нагоре. Нали? Ако има такъв човек, значи сме постигнали еволюционна точка, брейктру. Нали? Не, то сигурно са единици, да са изключени от цялото. Точно така, точно така. Може да кажем, че успехи. Отново се връщаме на
manage for normal, treat exceptions and exceptions. Общо не е това. Добре, следващият въпрос. Кой е най-продуктивният team size? Тоест колко да бъде един голям, колко да бъде като бройка хора един development team, за да бъде максимално продуктивен? Един. Изследванията показват, че малките групи постигат 30-50% по-добра продуктивност от групи, които са над 10 човека. Тоест, ако имаме екипи до 10 човека, ще имаме максимална продуктивност. Защо? Отговорът е ясен. Когато са малко хора, те комуникират с мъжеци много по-бързо, много по-лесно обменят знания. Когато са 300 човека, много по-трудно някой може да каже нещо на някой друг, най-малко, защото най-вероятно не го познава и не му знае името. Малките групи, ако са по-малки, няма достатъчно широко спектърност на решаване на проблеми. Тоест, ако имаш двама човека или трима човека, най-вероятно един е супер специалист на една област, другия, друга трета, и като трябва да решат проблем в област 4, те няма да имат възможност. Но мога ли да преминем нататък? Следващия пример. Какво да направите, ако сте някаква много голяма организация, нали? Говорим тук за 10 човека, максимум екип, обаче вие ще кажете, окей, но ние вече имаме екипи, които са по 300 човека, по 10, 15, 20, 30 човека. Какво трябва да правите като менеджер? Разделяте екипите на такива 10 бройки, да кажем, около 10 човека, малки екипи, които са cross-functional. Тоест, така подбирате екипите, не само QA, съжалявам. Не само QA, не само Developer, не само Backend, не само DevOps, не само DevOps. А така и комбинирате, че един екип да събира максимален рейндж от компетенции от тези хора, така че един екип да може да реши задача от начало до край. И се организира нещо като Scrum at Scrums или каквато е деформа на комуникация на Java екипи, така че те да могат да се синхронизират. Тоест абсолютно е окей, този екип да работят заедно по един проект. Няма проблем. Просто разделим на малки екип. Така, да се направи процес, който да се развиват нови екипи, т.е. тези хора, които тук в началото са силно профилирани, всеки е профилиран в някаква област. In the end, в някакъв идеален свят, трябва да могат тези хора да бъдат cross-functional помежду си. Т.е. да нямаме само един човек, който да прави една задача, както е например, колегата от неговите презентации. При него има хора, които само те могат да направят или каква си задача. В Agile това не трябва да се допуска по никакъв начин, защото това е bottleneck. Очевидно този човек, който пропусне или е болен, никой няма същата задача, компанията фалира, умира, край. Така, как да натоварваме нашите хора? Според вас, горе-долу, какъв е процента на натовареност, който трябва да поддържаме върху хората? Колко работа да им даваме, колко натовари магарата? 110% и да промотираме хората да се разтягат, т.е. да бачкат повече, нали, като едни диктатори. Насочваме, че това е грешно. Или 100%, защото тайм е къпът за 100%, или да направим по-малко проценти, защото е готино да слагаш, т.е. да имаш свободно време. Е, според мен третото. Третото, да. Все пак въпросът е official scheduled. Въпросът е 20% последното почки изходиш. Примерно да научаваш някакви на неща, които са интересни или нещо да ресърчнеш едно малко, нали, също кафето е друго. Ти и кафето може да научиш. Други, да. Това ми харесва как че разговор. Ами, е сладчето, да научаваш нови неща. По класическия подход на Руб и преди него, това е буфер за непредвидени случаи. 20%. Може. За бързо. Следващия слайд всъщност комбинира отговора и на тримата, или на четиримата. Когато се скеджува за 80 часа, се постига по-добър резултат на края. Хората постигат по-добри резултати, когато не са натоварени на 100%. Отговора към това отново идва човешкия фактор. Хората не са мъдени. Колкото искате, един човек днес, ако работи 8 часа, супер пушка е, утре може да работи 3 часа, много зле, защото има човешкия фактор. Не трябва да натоварваме хората максимално, тази първа гледна точка, защото те не винаги могат да работят физически максимално. И просто е утопия да си мисля, че някой човек може всеки ден, всяка седмица, всеки месец да работи постоянно 100%. Просто това няма да стане.
колкото искат. Какво правим с хората, които им се налага да овертаймват, имат супер много тази форма на човешки? Намираш начин да не овертаймват. Връщаме се към тук. Това правим. Правим self-organized автономни екипи, които са cross-functional, могат сами да се изпредачат между си. Така че да не овертаймват. И всъщност има много още неща. 20% свободно време, не е изгубено време, т.е. вие не давате пари на вятър за това. Хората, които са наистина ентусиазирани, те продължават да мислят. Хората нямат mind switch, който скопче, който изключват мисленето. Ако някой човек решава някакъв проблем и не може да го реши, най-вероятно на вас ви се е случило, прибира се вкъщи, къпе се, яде, закусва, но си мисли и продължава да мисли за този проблем. И ще да си казва, аха, така ще стане. Тоест, така това е, не е загубено време. Тези 20% също така отиват в генериране на нови идеи. Ако този човек няма свободното време да помисли за нещо различно от това, което има 300 задачи в беклога, ако той няма свободното време да мисли за нещо различно от това, никога няма да стане креативен, ако не измисли нещо ново. Понеже не му остава такава възможност. И отговор на това въпрос, ако има 1 милиард таска, и трябва да овъртайма, за да ги направи всичките. Отговорът е, че доста често да направиш 20 супер яки фичера е много по-профитабл, много по-готино, по-добре за тебе и за компанията, отколкото да направиш 100 фичера, които са Това е научно. Да. Какво означава компетент фичер? Значи, вършат работа, но не са супер. Не са грейт. Това е логиката на фирмата, е работете да продавам и изкарвам пари, качеството не е... Щях да кажа... Лош менеджмент. И как го бориш тази лош менеджмент? Ами аз не се опитвам да го боря. Те трябва да искат да го направят. Тоест, един менеджер си казва един ден, окей, аз искам да подобря своята организация. И пита някого, да каже мен. Окей, кажи ми, Боги, как да направя така, че моята организация да работи по-добре и да се движи по-добре. И аз дойдеш му кажа, така, като ви го говорих. И той ще ми каже, ими аз не искам да го направя. Ами като не искаш, значи аз се подобриш, ще бъде същото положение, веки веков и това е. Добре, или търси друг начин, който ти харесва. Добре, че ви го преподивам. Има ли, не точно не мисъл, но метод, по който ти успяваш да защитиш цялата тази логика, която предлага Agile. Защото, хайде си го кажем, много фирмите работят по Agile, ама всъщност голяма част от тях не спазват много от нещата в Agile. Не са, да. И на практика са псевдо Agile. Да, това не са Agile. Има ли някакво правило, при което да може да се приложи дори при псевдо Agile в фирмите, така че да можеш да защитиш тези хора и да парираш това овъртайм? Да, това се случва с data-driven начин на разсъждение на менеджмента. Тоест, казваме така, окей, ти не си сигурен, че едно решение ще е добре за теб или няма да е добре за теб. Реално Agile даже не казва, че всички тези решения ще бъдат добре за всяка една компания. Това не знам дали не е ясно. Agile казва принципи, Agile казва насоки. Ако направиш това, в много голям процент от случаите е добре за теб. Може и да не е. Agile затова е гъвкав, така че се нагоди спрямо от тебе това компания. В този ред на мисли, аз ще му кажа на този менеджер, окей, не си сигурен, пробвай и виж резултата. Пробваш резултата. Ако не е добър, значи не си направил добра промяна. Ако е добър резултат, значи е добра промяна. Това е близко до акъла. Другото, което бих използвал като довод е, че много по-умни хора от мене го правят това нещо. Компании като Microsoft, компании като Spotify, компании като Google, компании като Facebook, така нататък, смисъл успешни компании, а и много други работят по този начин. Затова фирмите искат да станат Agile, защото са чули, че е готино. От кого са го чули? Радиото. Да, но и доста Agile компании фейлват. Смисъл, нали, не... Че коя компания не фейлва, да, толкова има перфектен процес. Agile, окей, дават някакви идеи, дават някакви насоки, обаче пък е странно да се твърди, че това е светия грал. Тоест, айде да бидем на Agile и всички, дали всичките сте успешни, щастливи, способни. Мисля, да виждат наистина компанията и аз честно казвам, вярвам, че някъде трябва да си го нагодиш така, че да работи за това бизнес. Вижте, ако наистина е добре, да отидеш рано сутрин, да кажеш на всички хора, че трябва да бъдат работа на работа 8 сутринта и да ги биеш с къмшик в 10 сутринта, защото така е правилото на фирмата, да ги биеш 10 сутринта с къмшик по гърба. И ако това е добре за твоята компания, тогава е супер.
Тоест, това, което се опитах да кажа, това пример, който може би не разбрахте, е, че има методологии, които може да работят по-добре от Agile в конкретна ситуация. Може просто хората да обичат да ги бият с кълшик. Еми, окей, може да има такива хора. Мисля, това, това е доста така, хиперболизиран пример, но може някакви хора да не искат да имат автономност. Може да не искат да взимат сами решения. Може да не искат да се усъвършенстват. Тогава нямаш друг избор, ти да им казваш какво правиш. Тогава си Agile, ако това точно това. Да, смисъл, както ти даде пример, аз честно казвам, предпочитам да летя в самолет, който е построен по waterfall, нали, с достатъчно време за тези, а не на проба грешка, нали, смисъл. Чакай сега, значи грешката, значи то зависи какво кажеш. Да, окей. Второ зависи пробата кога е и грешката кога е. Смисъл въпросът е, че трябва да пробваш дали да е с две крила, дали да е с три крила, трябва да си първият, който ще пробва с три. Не значи, че те хората ще почнат веднага да летат с три. Аз така го разбирам за проба грешка. И да, и да, то е Agile, нали, търси фидбек от клиентите. Клиентите на самолетите са хората, които летят. Не само изпитателите също са клиенти. Добре, окей, в смисъл може да жертвам изпитателя. Нужно да го жертвам. Вижте сега, началото, когато са построили автомобила, най-вероятно много хора не са искали да се качат на него. И са искали да се качат на коня с каруцата. Ма то в началото автомобил е приличал много на коня с каруцата. Но е бил по-ефтин, байде, не? Да, но това е когато да правиш каруцата. Била по-ефтин от коня. Така че Форд. Зим колко повече е. Добре, пример от света на IT. Избухващия Samsung или кой съм бил. Те са опитали сбъркали за първи и какво от това, загубиха. Това казвам, че превеншена е по-силно от бързо. Ама са научили нещо. Правилно казах клиентите. Да, научили са. Също Samsung най-вероятно няма да го. Най-вероятно. Да, може да може да може. А може да избухва по-добре. Което също е добър ефект. Искам да ви кажа, че не знам дали ти казваш, че Waterfall ще избери, защото е минал цялата фаза. Но идеята е в софтуера, особено, че Waterfall не винаги е приложим. Не винаги, не кажа, че никога. Не кажа, че Agile е панацея на всеки на фирма. Зависи какво правиш. Ако наистина знаеш какъв ти е проекта, преди да го направиш, т.е. какво точно ще, как точно ще изглежда, какви фичери ще има и какво точно ще представлява, от началото, преди да започнеш да го правиш, направи Waterfall. Ако смяташ, че нито един фичър по никакъв начин няма да бъде променен. Няма да се промени никога дизайна, абсолютно никога близката година, 2-3, от това, което ще направиш. Но ако смяташ, т.е. това е обикновено валидно за държавната администрация. Да. Така, когато правиш проекции за... Не, ако правиш проекции, примерно за CAD, както беше... Могат да се... Някакви генсунти и промени... Може, да, има си някакви... Има си някакви механизми. Защото предимството може би на Java е, че е просто доста по-гъвкъв и търпи всякакви change requests и на по-късен етап. Да, идеята на... При Waterfall на места ти за change requests трябва да е супер рано. Още преди изобщо да се стигна до теста. Като ги съпоставя методологите, всяка има своите предимства. Едната за гадки, другите са за по-гъвките. По-гъвките, по-дълги. Казах ви, Waterfall е супер процес, ако знаете какво направите. Той винаги... Ако по-знае Agile, има по-голям шанс да направим това, което клиента иска. Колко итеративно си деливаме някакви фичери и прототипи. Колко ако направим Waterfall и тотално объркаме това, което клиента си представя, we are fucked. Защото една година сме инвестирали в нещо, което не работи, докато да ще се струва повече през Agile, но ще правим прототипи на 3-4 месеца. Което ще стигне вероятно нещо по-крайно, като това, което клиента иска да използва. Това ще бъде мен е по-важно. Да, по-голяма шанс да се успешен с Agile. Колегата каза точно. Да, назови се като лекар. И не винаги Agile е ефектен. Мултитаскинг. Пак е свързано с колегата с клиентите, които случат проекции и така нататък. Много хора вярват, че могат да мултитаскват. Колко и основно в IT сферата. Хората вярват, че могат да правят с този неща едновременно, гледаш по телефона, програмираш, чатиш се с този, чатиш се и така нататък. Отново идват нашите учени, които са правили доста изследвания и казват, сори, не става, човешкият мозък не може да мултитасква. Не е възможно да мултитасква човешкият. Това е доказано, доста прилича на компютър. Тоест, ако човек върши някаква задача в момента,
и реши да прави друга задача, той трябва да капсулира тази задача, която прави в момента, да спре процеса, да извика от мозъка си нов процес, който да започне да прави тази задача. И този механизъм на свичване на таск от мозъка е бавен, т.е. има време. И се получава един ботълник в мозъка, и този е Харолд Пашлер, който е написал доста научно трудове в тази насока. И него съм го цитирал тук. Мултитаскинга е форма на загуба на някаква на дейност. Има ботълник в главата ни, когато се случва смени на задачите. И хората си мислят, че могат да правят много неща едновременно. Изследвано е, правили са изследвания, могат ли наистина хора, които са твърдили, че могат да правят много неща едновременно. Не могат. И са направили нещо в опити с тази насока. Все пак има нещо, което не отрича това, но към това бих могъл да го кажа. Принципно е хубаво да имаш, както се казва, 2-3 задачи в беклога и да ги сменяш примерно през 3-4 часа. Защото пък, ако работиш само над една задача 3-4 часа, в един момент някак се изморяваш. Поне при мен е така. И ако свичам, например, към някакъв друг таск за половин-един час, след това се върна пак на същия таск, съм по-продуктивен. Това не е мултитаскинг, да. Когато имаш реално разделение, някаква почивка, значи сега аз не съм мучен психолог, не съм правил тези изследвания, но най-вероятно е необходимо някакво време на човешкия мозък да спре да прави нещо, да отиде да изпие на кафе, някой горе куша цигари. Контекст свичен, който ще се казваш официално. Да, и да започне да прави нещо друго, но тези събития не трябва да започнат по едно също време или някакъв кратък срок. Примерно, някой работи върху два беклога в момента и докато работи по една задача, отваря другия беклог да види каква му друга задача, отваря да прави едния, има три монитора и на единия прави едното. И така, смисъл. И има една много интересна графика. Какво случва, когато някой човек работи по повече от един проект едновременно? Когато един човек работи по един проект едновременно, неговият процент на достъпност, мозъчна дейност за този проект е 100%. Не само за този проект мисли, само този проект работи. Ако са два, имаме 20% загуба на неговото внимание. Тоест, той може да дели само по 40% на проект от неговия си капацитет. Имаме 20% загуба. При три проекта, 20% на проект. 40% загуби и така нататък. Тоест, ако някой човек, както при вас, работи по два проекта едновременно, той работи по 40% от капацитета си, а не 50% на проекта си. Това при мен лявата колона просто е брой митинги на ден. Говори за работа, не може. Митинги не са работа. Може ли само? Да. Пак от практиката на случай, какво правим, ако работим на хиляди много проекти? В същото време ги случваш супер често приоритет. Има ли механизъм, в който тези много да може да пребори на този начин? До тук не съм го разумен до това. Това е само някакви принципи. Добре, да. Agile, да. Има ли принцип, хипотетичен, да. При който такава ситуация да може да се промени? Да, работиш по спринт, значи какво си искам. Представи си, че работим на Канва, няма спринт, няма само делите и на по-спринт. Добре. Нищо. Как? И там нататък имаш 7-8 проекта. Имаш средно на ден между 10 и 12 таска, които обаче много често ми се случва приоритет. И ти нови между другото. Ама те само в тудулистите ли се свичва? И в тудул, и в инпрогрес трябва да се свичва. Няма да се свичва. Как? Ми не ги свичваш. Довършваш се задачата и чето някакво ще свичваш. Ако бяхте наистина по Канбан, това няма се случва. Канбан казва така. Разделяш си процеса на етапи и даваш на всеки етап определена бройка задачи. И можеш да влезе задача в тази колонка единствено ако има свободен слот. Тоест, ако човека вече има in progress два таска и уипа, или максимумът е това, няма как да сложиш трети. Или да смениш, защото той човек... позволява да се мисли и да поговориш. Да, но може да има изключение от правото, логично е сега, ако този таск зависи дали някакъв клиент ще дойде с куфърчето с пари, най-вероятно ще направи изключение, но това трябва да бъде изключение. Клиентът аккаунт менеджера, но приема идва сега и ти вече си минал три таска, прости ти четвърти, вече си го отворил, той ви каза, пич не може, асап. Тогава ви трябва Agile Coach, който да шилва. Значи, Scrum Master или Agile Coach, понеже Scrum Master вече малко постоява нашите термини. Agile Coach е
политически проекти. Кремастър си е за скръм. Да, това е роля в скръм. Камбан мастър. И в Spotify, например, го вече тачава, който ще махнем за скръм мастър, понеже се предполага, че има скръм слив. Но това е друга тема. Трябва ви човек, който да протектва екипа от подобни неща, от подобни disruption. Това е disruption. Disruption-ите също са лоши, не съм го сложил като принцип, понеже ще стане много дълга презентация. Но disruption-ите трябва да бъдат as less as possible. И ви трябва човек, който да бъде буфера между акаунт менеджера, който идва при екипа, който стои като една майка орлица и като го види, че идва му кажа, че ако правиш. И той каже, ей, тук много асап, трябва да стане веднага. И ти му кажа, сори, има процес. Следи процес. И той му каже, не съм доволен от процеса, тогава сменяме процеса. Но не веднага, защото той е така, че отнеска. Ами защото минават някакви итерации, които проверяваме. Ако и достигаме до някакво ниво на agreement, в смисъл казваме, такъв ни процес, така ще работим тук нататък. Да. Този number of spontaneous projects, това говорим въобще, не е примерно някакъв таймфрейм. Нали така? Имаш 5 проекта, по които трябва да работиш, и днес ще бачкам 2, утре ще бачкам 3, друг ден ще бачкам по 1. Е за такъв случай, говорим, нали така? Не мога да ти кажа с точност. И ако таймфреймът ти е един ден, в който работиш по 5 проекта, очевидно не аз си ефективен в рамките на този един ден. Ето мисля, че не мога да работиш по всичките проекти, не говори, че някакъв... Някакво го правите тук, тя го правите. Тях един човек не иска да прави един таск по нещо, свършва го и до друг таз за друг проект. Това е мултитаск. Мултитаскинг е също, докато бачкаш по нещо да получиш имейл и трябва да го прочетеш да отговориш на него. Мултитаскинг. Или докато работиш, някой ти пише по Slack, Skype, от ползвате и трябва да му говориш. И да. Може по този начин да се разбира по проекта. Да, окей, да, точно това беше въпросът. Дали трябва да следиш някакъв чат, защото се води комуникация за нещо по проект, но ти също се водиш по тикет, който ти е на проект 2, но ти реално бачиш по друг, защото следиш комуникация в канал, който обсъждат дизайн, да. Всеки такъв. Това е мултитаскинг, това те е дистракт, в смисъл. Отново трябва да се намали дистракшън. А при вас, значи трябва да уипъвия малък, явно. Тоест, work in progress, тикетите, които са в такъвщия момент, просто трябва да бъдат променени. Ако много често идва супер асап нещо, означава, че ви се събира някъде... Туду листите стават брутални към. Ами, значи някой трябва да ги приоритизирате туду листи, т.е. трябва продуктона, който да приоритизира тези туду листи. Така че да не се случва това, а това тази е 1000 реда по-надолу и знаш там супер важен. Означава, че project manager или който ви не си върши работа, правилно. Това е първия, нали, първия point, който аз бих тръгнал да решавам. Окей, защо това се случва сега? И случва ли се често? Всеки ден ли е това? Случва всеки ден, означава, че не си приоритизира правилно неща. Какво? Бъдеш цитиран. Направо YouTube линк, че никой не се гледа какво. Те са между тази и тази момента. For your information. Добре. Аз стигам до конклюзия, което, ако си прочете, нямам question and answers. Очаквам да ми се зададе въпрос по време на презентацията. Я пак пропозвам към другия въпрос. Но си пак конклюзия си имам тебе. Конклюзия, да, разбира се. Тръст е по-голям от контрол, т.е. трябва да дадем свободата на нашите служители да имат автономност, да решават сами задачите си. По този начин те ще бъдат мотивирани. Това е част, тук някой беше написал мотивация, баба, как да мотивираме, как да се справя с клиншефа, къде го правят. Ето, мотивиране на хора. Отговор. Дайте им свобода. Мене е много сега, че тази свободия. Е, да, точно за това е онлайн. Само на дайте свобода, значи как да ги мотивираме, трябва да един пърпъс, мастерин и автономност. Не се опитвайте да измислите колелото на ново, то е измислено. Т.е. бизнеса съществува много отдавна. Има научни неща, които работят в много голям процент от фирмите и хората. Просто ги приложете. Т.е. дали 40 часа е добра часова седмица, еми добра е, защото така, за го измисли хората. Винаги
считайте кое ще е плюс, кое ще е минус, когато взимате някакво решение, но с тази скоба ще добавя, не се опитате да ги овертинквате, т.е. не можете да предвидите всичко, докато не го приложите. Т.е. най-добрия, в общия случай, най-добрият метод е да пробвате нещо и просто да измерите резултата. Data-driven е по-добре от opinion-driven или authority-driven взимане на решение. Т.е. това, че някой шеф е казал така или аз мисля, че това няма да работи. Т.е. да се опитваме да предиктваме някакви неща. Просто го пробвайте, ако не стане, стане, ако стане, супер. Но ще знаете, че сте го пробвали. Да. Един въпрос имам. Приемаме, че работим по Agile, стартираме итерацията, знаем какво ще правим в тази итерация, всичко върви по мет и масло. Да. Така, и сега идва понеделник сутрин, всички се събираме, ставаме и почваме да се изповядваме. Аз днес какво ще работя и пристига един човек, нали, се почва. Ти днес по какво ще работиш? Ти докато чакаш това нещо да стане, защо не хванеш онова нещо? И така нататък, и така нататък. Това в алайнмента къде точно се... Не съществува. Защото, няма да връщам слайдите, но един от тях, айде ще го върнем. Аз имам само един въпрос, какво значи и чакаш нещо да стане, в смисъл. Примерно, но ти бе от това, ако обработва в момента, трябва и на първо тези. Да, окей, okay, но то нали има фаза, примерно backlog, имаш фаза по фърм, фаза актив. А в схема да има фаза по фърм, значи има нужните dependency, те може да използва. Ами представи си, че си почна от тестването по някакъв стадик и същия момент вече е излезнал някакъв блок, ти не може да постигнеш. Продължаваш друг тикът. То минава в друга фаза, взимаш следващия продължаваш. Плюс това само отбежда, че то не е изповядано. Не, не, изповядано е на майтап, казах, нали? Реши се малко. За съжаление, майтапът е доста волен в 99%. Но... Да си кажем да ни улепим. Agile, един от Agile принципите е, че трябва да имаме трансперанси на всички нива в организацията. Това означава, че всеки един човек да може да знае какво прави организацията като цяло, защо го прави. Също така да знае кой е какво прави в този момент. Това е публична информация, която е достъпна чрез Jira или някакви други системи, тракери. Те са достъпни от всеки един човек в организацията. Срещите, които ти казваш изповядвания, daily meeting, най-вероятно имаш пред стендъп, са публични срещи. Тоест не е необходимо някой да идва и да те пита, може да дойде на тази daily среща и да слуша, не да говори. Да слуша хората, какво си говорят. Е, окей. Той няма нужда да дойде да пита тогава, защото е чул. Първо. Второ, ако не е бил на тази среща, има система, която нали, Jira или нещо друго, което може да види, окей, Иван работи по това, пише работи по това. Ако се интересува това нещо. Нали, това са нали, трансперанси. Другото, което е, ако си добър менеджер, ще знаеш, че това дразни хората. Да ходиш да питаш, що не правиш това, ми правиш другото. So, това е абсолютно демотивация. В смисъл, това го демотивира. Той най-радно ще отиде на интервю при Луси и ще каже, виж, аз си искам да напусна, защото шефа идва всеки ден, въпреки какво правиш, то не го прави как си. Нали? И Луси веднага ще взима на работа. Не е гаранция. Така. Толкова ти я пита. И отговорих ли на въпрос? Пъвци ли? Това нещо и отново, трябва да имате някакъв скръм мастър, който е адекватен, да каже на този менеджер, пичко правиш, защо го питаш сега, този човек го прави към прави, като е ясно. А другото е, че този менеджер може да си каже мнението, но по някакъв по-дипломатичен начин, смисъл да каже, бе, аз си мисля, че би било добре, ако еди какво седи, как се случи. И може да пита този случай, добре, кажи ми, защо така ще направиш, да ти обясня, някакъв фидбек, или шорт фидбек луп също. Да получиш, т.е. той може би има някаква едно ново, защо не го прави. А другото което е, че асайвайки 80% от капацитета на хората, означава, че 20% ще ги използват и да се починат. Защото хората не са роботи. Те 20% slack time са добре, защото те хора могат да се починат, могат да се отдъхнат и така нататък. Нека и другия въпрос. Може аз да попитаме? Да, всичко. Ако екипът е малък, т.е. онази картинка, която разделяме на многото agile екипчета, които после бъдат скръм, не мисля, че беше по-малък.
Да, по-предвидимо. Да. Ако екипът ти е малък, например, окей, имаш достатъчно брой девелопери, но QA-те са по-малко като брой. Или пък да кажем, компетенция на QA-те не е толкова равноправна. Да кажем, някои са много по-добри в мен, други са по-добри в automation, да кажем. И не можеш да направиш тези автономни екипи, които имаш, да кажем, двама девелопери, един QA и не знам още там кой. Как можеш да направиш тези скръб екипи? Тоест, как можеш с по-малко QA, например, някак си да шерлиш един QA между два екипа или по подобен начин? Защото ние често казвам, тук си пускаме тотално главата в стената. В смисъл, някак си не успяваме да толкова да го направим agile в това отношение. И стигаш до моите картинки. Сега ще ви кажа нещо, за което го казвам с нас кола, че обикновено хората искат да му бият с камъни, какво го казвам. Agile не казва, че има разделение между QA и Developer и така нататък. Agile промотира cross-functional хора. Тоест разделението само QA, разделението само Developer е анти-Agile. Okay. Отговор на въпросът е, че тези девелопери могат да фащат работа на QA-те и обратно. И не само девелопърите. Добре, нека да кажем, че в този случай не е така. Тоест, QA-те не могат да правят девелопмент. Но девелопърите могат ли да правят тестинг? Девелопърите могат да правят тестинг, но те имат достатъчно девелопмент задачи. Тоест, аз вярвам, че всеки един девелопър може да направи тестинг, нали, но вярвам, че QA дава черешката на тортата. Тоест, нали, неговия поглед е съвсем като допълнение. Нали. Сега ще го кажа така. Тебе не те интересува дали Иван прави 5 задачи на ден или Гошо прави 10 задачи на ден. Те те интересува дали екип 1 свършва 10 задачи със седмица. Разбираш ли разлика? Те те интересува дали целият екип като едно звено, като един компонент е способен да направи 10 задачи на седмица и следващия път да ги направи 15 задачи на седмица, следващия път да ги направи 20 задачи. Ако имаме QA, който трябва да се шерва между два екипа, защото сме преценили, че трябва да има QA, роля QA в тези екипи, да разчитим изцяло на девелоперите, как бихме могли да го направим? Тоест, може ли въобще да го направим или трябва да не е мощен човек? Моето решение никога не е да се не е мощен човек, защото това е майнд, такъв смисъл, решение, което хората взимат твърде интуитивно. Тоест, нека да вземем още хора. Може QA да бъде shared ресурс, in fact, нашата компания така. Нашите QA са shared ресурс. Но тогава става commitment-а. Тоест, ако QA се е commitнал и двата екипа, че нещо ще изтества, ама някакси да кажем, в смисъл, много е трикси какво. Значи, то не е one-time thing, това се повтаря. Цикъл. Смисъл такъв, че минават, нали, един спринт, гледа са, успявали, т.е. успели се екипите да имат естествено всичко или не. Респективно този човек, който е очевидно ботълник. Дали успял да изтествя всичко или не. Също мога да задам въпроса, какво става, като този човек, дете е къмитно, утре се разболее. Дай се Боже. И го няма. И тогава какво правиш? Да, точно това ми е въпрос. Това са, ако къмитката на един екип, да кажем, в спринта, да имаш два фичера, които са издевелопани и естествени, нали? Това е най-хубавия къмитмент, нали? Това са готови в гран спринта. Да. В един момент се казва така, че този човек, който е шерният ресурс, на края на спринта му идва работата на него. Тоест, окей, той може да се подготвя предварително с тест план, с automated тест, или там с какво и да друго, но де-факто фичерите почват да пристигат при него и от двата екипа, някакси на края на спринта, окей, втората седмица или след там някъде. И той в един момент, неговата работа идва, или спринта трябва да се завърти още веднъж, или някакси всички, да кажем, девелоперите трябва да спрат и да си мислят 4 дни, за да може той да използва тези 4 дни, за да изтестват фичери. Аз бих казал точно това, но няма да спрат да си мислят 4 дни, ами ще почва да тестват той човек, който стои и чака работа да свърши на края на двата спринта. Тоест имаш два спринта, докато разбрах, и един QA, който трябва да стеса спринта. Да, смисъл два екипа са, правда. Изчакай само да отговориш на работа. Не може да може. Това, което е логичното да се направи, то е QA, когато започват спринтовете. Той се къмитва, че реално да кажем, че наистина може да изтества тези неща. Т.е. той не се оверкъмитва. Той, ако нормално си съществува, наистина ще може да ги изтества. Докато девелопърът е девелопът. Той пише тест кейсове. Това припомня, че го правите. В същото време, когато асайнваме 20% slack и на двата екипа, тези 20% могат да бъдат използвани, този QA да обучи девелопърите да тестват и да им помага, като им
доставя тези тест кейсове, когато един фичър е готов, QA вече е готов с неговите си тест сценарии и ги дава на девелоперите и някой друг девелопер изтества, т.е. помага на QA. Това сме го правили в нашата компания и работи. Тоест, цяло трябва да се смени майндсет на девелопмент екипа. Да, това е най-трудното нещо. Да. Аз това ти казвам. Затова ти кажа, че обидно като кажа такова нещо, искат да му бият с камъни. Смисъл, дай обърти кажа, че стане страшно. А, дайте думата на... Аз само 3 секунди. Не е казвам, че в двата ти екипа спринтовете трябва да започнат да свършат по едно и същото време. И можеш леко да ги шифтнеш и така работата идва сравнително равномерно при QA. Това е също нещо, което сме направили. Да, обаче това не е изглежда. А добре, когато нареждате тези два спринта, менеджерите, които нали, помагат за приоритизирането на задачите, те участват. Тоест, в момента при нас планирането на спринт, който е двуседмичен, въпреки че сме екип от, айде да кажем, 20-25 човека инженеринг екип, отнема ден и половина. В смисъл, страшна работа. И това са много хора там, които са такива customer care, project менеджери, събират се, нали, хващат се за... Това ще загъща, нали, всеки се опитва да се сложи неговото парченце нагоре. И това ни отнема наистина, после с нареждането на спринтовете, около ден и малко. Нали, ретроспективи, така да. Ако разделим двата екипа да върват по различни спринтове, просто си представям как това става на 3 дни. В смисъл, целият този план. Не, защото е където са до 10 човека. Ти пречи план и разправиш ги 2 по 10. Ми ние постоянно тунинговаме, още повече, нали, в зависимост от това компания. Някакъв път даже половин час е готова. Да, зависи колко си добър. Зависи от проекта хора и зависи в какъв етап на проекта си. Зависи от проекта, да. Зависи наистина от, примерно, ако си стартъп, който всеки ден може да има някаква изключителна ситуация. Тогава е много трудно, да. Ние имаме такива проблеми, често. Идва някой клиент рандъм случайно, който иска нещо много бързо да остане и така нататък. И няма как да се съобразяваме с нашите спринтове, кога да планираме. И това се случва, да. Но това са изключителни ситуации. Трябва да се третират като изключение. Ако са правило, тогава трябва да сменим процеса. Тогава може би изобщо не трябва да правим скръм. Добре. Аз съм била точно в тази ситуация, която много упомена. Може ли да... Времето е доста напредна, така че приключваме с въпроса на Кристиан и отговора на Бог. Що бе, нека си кажа въпроса. Да, дай. Но е последен. Това е ако искате, заставяме на трябва. Давай, давай. Значи, това е ми много прилича на процеса, който в втория пример бяхме нарекли рух с кръв, а не на жава. Защото това, което тук ще описа, то е някакъв микро-waterfall, на това ме доведе първо мисълта, на тази мисъл ме доведе първо това, че и добавата за спринта нали, края и за работата за клиента. Нали, Agile, който по който работих до сегашната си фирма, задачите бяха с различни размери в рамките на скръмната фирма и когато по-малката задача е по-дълга и готова, веднага може да бъде тесна, а не да се чака края на скръмната. И другата ми идея, Богия казва, ние го успея да си скажа, QA може да доложи cost function на съветите, в принципа на Agile, и да обучи програмистите не само да извършват тестовете, ами и да се съставят тестове за тази функционалност, която правят. И той да бъде, в положение, че един на два или не дай си Боже три екипа, той да бъде по-скоро техен коуч, как да се научат да тестват. Той да се разширят компетенциите. Да, това е смяна на майндсета на целият дев екип, т.е. това не е
Не че ли е възможно, но някак трябва да се въведе като... Само ще кажа, това е дека смяна на цялата организация, не само на екипите, но да, това си. Добре. В принцип, но искам да ти кажа от моя опит, благодаря, защото съм изпадала в тази ситуация, да съм единствен QA за два съпъркипа на практика, по два различни проекта, с по едно и също време стартиращи и включващи спринтове. И всъщност мъката е само първи спринт. Защото в момента, в който на финала на първи спринт и за двата проекта си направили демо шоукейса, ти получаваш и фидбек. И този фидбек и нас беше от клиента. Когато получим този фидбек, още в началото на втория спринт, което в който вече е приключил нали, планинг и така нататък, ние първо работахме концентрирано и по-специално аз върху този фидбек, да налогвам тези модули, да проверя дали действително се репродуцира. И чак тогава вече процедирах, тогава междувременно в това време излиза вече и таз по девелопери, дизайнери. И аз имам реално оползотворено време и не започвам да си работя. А вече при монетизацията, кой проект е с по-голяма тежест, идваше от менеджмента. И в какъв етап нали, от проекта се намираме. Проблема при нас е по-скоро това да имаме завършено стори в края на спринта. Защото при нас се получава така, че дори самия планинг казвам, окей, то фичър ние знам, че девелопера няма да го предаде за тестване преди края на спринта. Т.е. вече QA-то на следващия спринт си имат нови задачи за тестване, но някак самото стори не свършва. Или сторито ми е много голямо. В края на спринта, нали така? Значи трябва да се разбира. Значи ако едно стори е по-голямо от спринт за завършване, означава, че е епик. Добре, окей, смисъл... Добре, не съм абсолютно конкретна в терминологията, дали е епик или не епик, или дали е стори или не е стори, защото не работим точно с конкретни стори. Въпросът е, че това наистина ни е трудното на нас, т.е. QA-те го успяват заедно с девелопери да влязат в спринт. Обикновено се случва така, че се до девелопа до края на спринта и всъщност QA-те почват тестването следващия спринт, което е малко криво. Да, обаче. Това е, че пичем да имаме залота на това, което е наречен спринт. Не, това не е вярно. Изживял съм го, познах ситуацията, затова го казвам. Значи, добре, спринта... последни думи за Богиш. Какво ами, защото сме около половин час овертайм. Оплакване няма, така че. Има хора, които са запазили разни часове на разни места, а аз искам да направя нещо преди да приключим официалната част. Добре. Еми, по-разбирайте. Добре. Получаваш.